император Александър II е коронован на 7 септември 1856. Неговият баща Николай I е един от най-консервативните монарси в руската история. За своята суровост той получил прозвището Палкин. По това време били популярни наказанията чрез удари с пръчка. Поражението в Кримската война показало, че консервативна Русия изостава от европейските държави. Нужни били промени. И Александър II осъзнал тази необходимост. До отмяната на крепостното право през 1861 година селените от централните руски губернии се намирали в лична зависимост от помещика, който имал право да ги бие до смърт, да ги продава или да ги проиграе на карти. Формално руските закони по това време забранявали убийството на селяни, но имало много такива случаи. С реформата си царя дал на селените лична свобода, но голяма част от земята, която те обработвали, все пак останала собственост на земевладелците. Либерализмът на царя се отразил не само върху крепостничеството. При него била въведена система за местно самоуправление, отслабнала жестоката цензура, армията била съкратена и усъвременена. Той усъвършенствал също системата на висшето образование. Университетите получили голяма независимост. Империята при Александър II силно се разширила. В Средна Азия руските земи се простирали до Иран, а в далечния изток до Тихия океан. През 1867 Александър II продава за златни долари на Съединените американски щати руските права върху Аляска, която от 1799 е била експлоатирана съвместно от двете държави. В областта на външната политика император Александър II обръща особено внимание на така наречения източен въпрос. След Цариградската конференция и Лондонската конференция на великите сили започва руско-турската война. Войната остава в историята с множество загинали руски и финландски войни и български опълченци. Извън кървавата статистика има и някои любопитни факти. Например, според някои историци, при двумесечната обсада на Плевен, специално за царската закуска пристигали фургони, заредени със съдове със замразени фазани, жива пастърва, омари, бяло кюрасо и шампанско. Войната приключва с подписването на предварителния мирен Сан-Стефански договор, с който България става автономно трибутарно княжество. Любопитен е личният живот на царя освободител. Като бъдеш престолонаследник, през 1839 Александър посетил Лондон, където според свидетелства на негови съвременици се влюбил в английската кралица Виктория. Но за никакъв роман не можело да става дума заради политическата конюнктура. След много години, по време на споровете между Англия и Русия за балканската криза, Александър говорил за старата си любов без всякаква романтика с думите «Ах, упорите старата вещица». Но и без Виктория царят имал богат личен живот. Оженил се за немската княгиня Мария Гесенска, но продължавал да има фаворитки. След смъртта на Мария се жени за една от тях – княгиня Екатерина Дългорукова. От първия си брак имал 8 деца, а от втория още 4. При Александър II руските революционери за първи път започнали да използват терористичните актове като средство за власт, а мишена бил самия император. Първото покушение станало през 1886. После имало още 4 опита. Стреляли, хвърляли бомби, взривявали царския влак. Последният опит се оказал фатален. На 1 март 1881 царският кортеж бил в Петербург и по него била хвърлена бомба от революционната организация Народна воля. Царят починал от раните си няколко часа по-късно. На мястото на неговата гибел е издигната църквата Воскресение Христово, която се е превърнала в една от емблемите на града.